А днес са ми на гости Красимира и Елисавета от Майко Мила, които дават лъч надежда на тези, които го търсят. Елате! Здравейте! Радвам се, че сте ми на гости, че отделихте време от натоварения си график. Благодаря ви. Здравейте. За мен е удоволствие, че сте в моето предаване и че можем да говорим за многото инициативи, които правите. Давате надежда на много майки, на много бременни жени, на много хора, на много подрастващи. Разкажете ни за Майко Мила, разкажете ни какво ви мотивира да го направите това нещо, кога се случи? Случи се точно на 13 април 2016 година. Ни мотивира факта, че до този момент нямаше място в български интернет, в което можеше да се говори за това, което майките преживяват и чувстват по време на майчинството, с чувство за хумор и без укор и огризения на съвестта. Добре, вие правите страшно много инициативи, базари. Сега имахте и Оле Мале, което набра изключително популярно, защото давате надежда на много хора, много майки, които имат деца с увреждания. Откъде намирате тези майки? Нашата инициатива вече става все по-популярна и по-популярна и това дава възможност на майки на деца с увреждания да се свържат с нас. Стига да им хареса проекта, който ние сме направили и са добре дошли да работим заедно. Какви обикновено неща като на тези базари се продават? На тези пазари обикновено се продават неща, изработени ръчно от майки на деца с увреждания. Главно се концентрираме върху коледни играчки, мартеници, бижута, изобщо малки подаръци, които хората в принцип купуват за свои близки. Вие направихте книга, която е "Да оцелееш като родител". Това е книга спасение. То е естествено продължение на литературния свят, предполагам, да излезете извън онлайн пространството. В случай, че някой ден интернета спре и изчезна безвъзвратно, не безвъзмездно. Искаме да има някакво доказателство, че сме съществували и че тези истории ги е имало и хартийното копие винаги е едно добро решение. Да, имаме и втора книга, която излезе преди месец и половина. Стигнахме ли вече? Това е пътеводител за родители и деца, как се пътува из България и останалите балкански държави, който може да си купите и да обиколите с децата. Имате и приложение. Да, приложение за бременни. Искахме да има едно място в мобилните телефони на тези жени, които за първи път бременят, пък и за втори, където могат да намерят съвет и така една подкрепа в тези 9 месеца, защото това е един период, в който жената ми се чувства доста несигурна, задава си супер много въпроси и някои от тях може да звучат смешно или не до там сериозни на другите хора, но ние даваме отговор на абсолютно всякакви въпроси, които засягат бременните. Доколкото знам, и в пощенска кутия за приказки, вие също пишете част от текстовете и също участвате. Какъв е следващия ви проект? Започваме съвсем скоро един здравен проект, който пък е насочен към жени над 30, за това как да се грижат за себе си и да си обръщат внимание по начин, който да е щадящ за тях, но и да ги поставя в центъра на техните грижи наистина, защото психичното здраве на цялото семейство зависи от психичното здраве и физическото на майката. И това е нещо, което ние много държим да го казваме навсякъде. Предстои един проект да пуснем на тази тематика. Остава ли ви време за нещо друго? Остава ни време за семейството, за децата и от време на време да се видим с приятели. Разбира се, когато имаме някакъв невероятен късмет с нея, ни остава по 1 час месечно да седнем да обядваме заедно и да се посмеем и да си поговорим глупости общо за това. Ние много обичам да ядеме, така че затова винаги отделяме. И да говорим глупости. Обичаме да говорим глупости и да ядеме. Говоренето на глупости ни случва много рядко, за съжаление. Остава ли ви време за мода? Като ни гледате, остава ни време за мода. Да, нека да го кажем пред всички хора. И ние обичаме да обикаляме молове, да купуваме дрехи. Да обикаляме магазините, да. Значи мола е перфектното място за вас, защото има всичко събрано. Да, това между другото е точно така. Да, спестява време и може да намериш много неща на куп, което за нас е позитив. Какви сте в ежедневието? Елегантни, спортни? Спортни. Няма как. Няма как. Добре, кажете ми някаква лудория, която бихте направили, ако можете да промените нещо в мола. Нещо интересно, нещо хубаво. Помните ли партито в филма "Великата красота", което се случваше на един покрив? Бих направила едно такова парти на покрива на мола. А Сердика център има точно възможност за това. Супер. Даваме идеи. Аз бих затворила мола, както беше затворен Свети Петър, за да има деца на рокови кънки, които да обикалят коридорите. И да падат по ескалаторите. Искаме деца, които падат по ескалаторите с рокови кънки. Шегуваме се. Кажете ми някакъв ваш фешън гаф. Като цяло сме фешън гаф. Да, като цяло така сме фешън гаф. Родени. Когато сме се родили, искали какъв фешън гаф се роди. Обаче много хора ни помагат това нещо да го поправим. Да ви питам, тогава с кой известен човек бихте обиколили магазините, който ви вдъхновява вас? Искам да ходя с София Лорен под ръка и тя да ми казва, че тук ще влезем. Красимира, ето това сега ми се струва много подходящо за тебе. Ако има начин да се уреди, бих тръгнала с София Лорен по магазините.
Ти кажи какво искаш. Предполагам, че който и да ми дадат, Няма да е го проблем. върне, така да го кажа. Може с Леди Гага, с Брадли Купър, с някой, не знам, с някой, който и Аз да имам е. едно предложение, но няма ти казвам. Така ли да? А какво предпочитате да обикаляте? Магазин за обувки, магазин за дрехи, магазин за козметика, магазин за бебешки неща? Значи не за бебешки неща, никой не иска да обикаля магазин за бебешки неща, наистина. Ние вече, как така да се каже, стиснахме си ръцете, че повече така няма да имаме Правильно. отношение към бебешките магазини, да го кажем по този начин. Ами аз обичам магазини за маратонки много и това ми е голямата слабост. Аз обичам всякакви магазини. Често и в супермаркета мога да бъда видяна. Чудесно. Да. Там също виси доста. Аз обичам да ям. Въобще всичко, което така свети и блести, ме привлича. А ние ви дадохме един ваучер от Сердика център за 100 лева. Вие Без какво което ви си благодарим. купихте? Благодарим, да. Ами ние си купихме продукти на Окситан, на Локситан, извинявайте, защото много ги харесваме. Молбата ни беше даже да снимаме тук нашето гостуване. Невероятна козметика, Да. наистина. Аз Прекрасна. си взех душ гел и мляко за тяло, защото аз обичам да си се мажа и да си мириша хубаво и да си се обливам в разни такива миризми. Същото и аз, просто с други аромати. Ами добре, мога ли да ви помоля за едно селфи? Разбира се, Бош. Това даже искаме да кажем, ако някой ни види на улицата, освен ако Алисата не е чул, може винаги да поиска да се снима с нас. Да, принципно, да. За мен беше изключително чест, че ми бяхте на гости. Много ви благодаря. Аз ви благодаря. Продължавайте така да давате надежда на много хора. Надявам се аз скоро да съм майка. Тогава ще мога да черпя от вашите съвети. Ние сме винаги на среща за всяка настояща и бъдеща майка. Това бяха двете прекрасни дами от Майко Мила. Нова доза въпроси. Очаквайте в следващото интервю, като гостът и мястото са тайна дори и за мен.